I don't think I'm going outside tomorrow. Не, ще излезеш, няма как. Няма нищо да ни стане от хрема. Сигурен ли си? О, то утре ще вали, бе, брат. Няма, оставам си вкъщи и си барам цици. Верно ще вали? Да. Значи ще си колко... Това не продава всичко, значи, бе, човек. Валежност 50%. Влажност 77%. И ще максимално 10 градуса. Бах, не бана. За нищо няма, стане, значи. Joining при мен. Няма смисъл тогава да излизаме. Абе имам, не знам, трябва да се заврема. Не ми се ходи в мол, бе, брат. Мега мол, да излезеш навънка и пак да се завреш вътре. Мхм. Смисъл... Аз за това по едно време спрял да излизам с вас, помниш ли? Брат, да не ми ще на мен едно... Тот само по мол, бе, ходец. Да не ми ще на мен, но ми се ходи по молвете, брат. Просто няма, не ми се седи и вкъщи. Окей, да пускам ли? Да. Маля, аз знаеш от колко време не съм играл с октембе, брато. Ма верно, ти играй само с Фенека от години насам. Верно. Сега колко ще ми е по-странно. Но, Жоро, ай да качим Diamonds. Ай, ой, трайнг. Все още съм платинал 3. Ма трябва да трейхарди ме на макс от началото. Аре, да не пусне нещо. Но, бе, ти да не си казва на Марч, че съм болен. Нещо. Защото ми звънна той по-рано и ме пита дали искам на фитнес и аз му викам не съм много в състояние и той вика що болен ли си. И аз си мисля, че си му казал. На том, чето просто е предположил правилно. Отиди ти. Не мога! Добре, отивам. Какво? Защо им бъгна такава, човек? Добре, тя се кара за топката, харесва ми. Так. Бах ти добрия съм, човек. Искам да видиш от началото се почва. Човек, аз... Бая тя. Взема се. Та пака ми взе буст. Джаро, дай пак да играем с подавания, като предния път. Е, да, ако не ме бутат свинете, а? Но па. Хитинг! Спокото той ме избута на Марсто. Хареса ми? Найс пасинг. What? How did I miss? Оооо! Оооо! Истия животински звуци. От моя страна. Е, добре бе, човек, защо така ще я... Избомби. Извратеня. Бобка. Ма верно. Чисти? А, ме ме малко по-сложно сега тук да правя фейкове с октембрат. Що то сега? Не бях свикнал днес, сега нека е по-удобно. Добре бе, как трябваше да го спаса това? Не нам. Всеки чакът да си с бомби. Нещастно. Няма семейство. Fuck, fuck, sorry, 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 sorry. Просто? Не разбрах. Нещо е вързало. Да, пролен. Рикошет. Аре да ги обърнам. Окей. Не, тук към вратата е това. Жоро, не я мисли, не я мисли. Не, не мога, брат, аз нямах време за реакция. Трябваше да дабл джъмпнеш. Вау, аз го блъснах него. Ха, вратолет. Охо. Няма буст. Факин пуш. Вече я. Ох. Ох, факин! Не, какво правя? Какво правя? Мале, извиняй. Не. Брат, те са... Сърдосъм. Аз викам, че ще изчиста напред, отида към вратата.
No, не, стягам се. Готов. Аз още един гол трябва да върна. Ти си. Ха-ха-ха-ха. Брат, не баш ли се, бе? Брат! Нещо не ми върви с октейна, ако и следващата игра паднем, ще го смено. Човек, аз си мисля, че ще удара отгоре, за да е по-балон, но аз си я пропуснах. Пад и връцаните. Ясно на врата. Аз! Да, искам да пробвам спитки и кофа. Не искам да пробвам спитки и кофа, не за друго. Марле, видя ли то как го фекнеше? Той забрави кое е север, кое е юг. Добре, браво. Паше, защо не ти го чета за сейф, като влизаш? Ей! Брат, за малко! Не, не бе, има врата, не бе. Дей, дей. Чай, ще си изнерви. Виждай колко малко! Брат! Аз си мисля, че ще докоснеш и отида по-нагоре. Има врата за тегло, трябва да се стегне, брат. Какво става, бе? Трябва да се разигра с Октейн и стана много добри. О, аз. Да не ти взема бусто. Да не ти взема бусто и пропуснах. Център. Не макай ти пръката. Подая. Добре. Малко това ми беше целта. What the fuck? Майко. Брат, майко и вече волтвам, вече волтвам. Да, и аз. Ще пусна още една да видя как ще ми върви с Октейна и... Часа да не съм паднал, плачам вече от отскачам. Аз падам гол 2 май. Или гол 3 там, какво се бори. Ей, ми има разлика. Да. Моля ти се! Добре, нищо не падам. Пускам пак. Паднах. Брат, ако загубим тази игра, обаче падам. Колко е часовника? Аз вече паднах. Абе, той има някакъв турнамент след 8 минути, бе. Мани го. Той е за 22-та. Имам мисия. Каква? Да крича Diamond днеска. Защо точно днеска? Така съм преценил. Мисия създадена от тебе. Брат, много ме е дресна тази игра, какво не ме пуска по 40 години, what? Ма върна. За втори път. О май гад, Линда! Започвам сега да... Ливинг. Какъв ливинг, бе? Ако не пусне до... Ара да пусне, айде. Значи ми се играе. Постанаваме миска, да. Да, и мен. Домач хас консулен бе. Дори не ми да дам хикс. Даде ми. Я, рестарт. Това направих. И пак ли е така? Ми сега ми зарежда. Дай, ето. Ебат, не мога бъди се и сега ни пуска срещу чемпиони. Мога, не, почвам се нерва. Почвам да изнасям. Не, си кама, ще трябва да на гуско. На те проблемът е, че мисваш топката често. Не съм свикнал с Октейна. Тък му бях свикнал с Фенека да я би и реших да промена малко начина на игра. Но той с Фенека че е така. Не, тък му бях тръгнал да хитвам като свиня. Ей, виж какво става. Не, аз това го фейми, защото си викам, че ще атакуваш. И ти ме на фейми. Отвижи ми този булз, благодаря. Какво стана, бе? Обръкахме високите на играта. На колата. Абе, да. Хванах. Аре, бабка, залагай. О май гад! Мален, бати, много съм добър. Бати, удил. Човек, аз се засилих от... Тонада, брат ми. Засилих се от надити гърби, са ти пак на това. Айде ли! О, айде! Опа! Напиши сори.
What vibrating? Phone vibrating. I am going. Are bă, scos-o la gai. E, da! Asta nu ar și centrarea și asta se va arma și bus. Tot, păi tot nu centrarea în tenigul spreah. Ei! Vârșic de... Are, are bine, top câte vezi. Ți-ți mamă. Asta mă steacă, bă. Ți-ți mamă. E, tot mă bot în sfinia. Pustanata, scace, scace, scace! Da! Zvukovat se i veče, bă. Plus, ja sam mu napisao... Oooo! Mi-a așa grea save-nă, между другото, ама toată жена. E zăbizim... Oh, I'm tryharding. Yes. Mă, cum și tryhardam cât sunt suctein, bă, bărto? No more excuses. Cum nicio no more excuses, aș ne haresam de igra suctein, prostu... Ima dobăr hitbox. Eee... Hei! Male, как я спрях назад на та? Ей, what the fuck? Направи нещо. Е, бате, асистент. Я се забих в него почти. Аре, пуси. Аре, бот. Аре, залага, бе. Кво се правиш? Камон, камон. О, не, I'm lagging, I'm lagging. О, ти вкарах автоко. Джоро, спаси. Какво се стана? Как я сейвнах така? Ооо! Айде, залагай! Къде си тръгнал ти да ми вкарваш на мене, момченце? Ще игра само с октейн. Най-накрая мога да сейвам. Най-накрая. Майко на добър! Е, брат, отиграването. Бе, това аз го спастих, бе, стига си... Да, ма, направих, брат, отиграването. Оп, айде, върха, залагай, взех ти топката. Оп, айде! Оп, айде! Бля, еми точно, взех ти топката. И ми викаш ботка, аз съм по-добър. Какво правиш, бе? Фейкнат, фейкнат, фейкнат. О, не, аз не нещо там е човек. Брат, ако тази игра загубим... О, ма ти я пиша това сейф, аз започвам да се ядосвам. Ако тази игра загубим, спирам да игра, човек, паднах. Силвър до 8. Брат, направих я бати сейва, не ми говори. Не, пука! Маля, аз трябва да си го видя. Ти и аз... Добре, ти. Аз също ях да хитна. Аз съм по тия високите топки, защото съм по-добър. Е, как? Какво? Аз няма, това физиките на тази игра са по-бъгнати от гърбицата на Диди. Майко! И ви пак ще влезе, брата ми. Майко! За малко, бе, брат! Ти какво пише това си? Виж какво направихме! Ти да сейваш, после аз идвам от нищо, сега и какво правя? И те пак пише това си. Те не разбира, че сме по-добри от тях, просто им връзва. Брат, аз сега досвам много, брат. Тук се стягам и ще игра на кучешка. Сори. Нищо. Бати. Аре, къде отиваш, бе? Ри, завръщам, опитах се ти върна. Добре, и пак отива към вратата. Брат, вижди, че те дебели късметли. Няма буст, няма какво да направим, имам 4 буст. Бомбих я така, че да... Добре. Какво клоузон, бе, брат? Аз съм без буст. Майко, къде отиваш? Имаме минути. Резис хелпинг! Брат! Прекалено съм... Аз съм прекалено добър за тази игра. На 0 буст, пак права. Тук виж, изразхвах си буста, взей това. От тук съм на 0, виж какво става. И пак... Значи първо един излетя на някъде, после си скъзих буста, после ги фейкнах, а бе и гол. И после ти сам се фейкна. Ризе, ризе! Сейвинг! What the fucking? Сейвинг вече. Дер слаби, дер слаби. What the fucking? No, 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 we have time, we have time, no voting, no voting. Какво правя? No problem, no problem. Едва му спях да реагирам. No problem, no problem. Чил, чил. I am tryharding. I am the best. Ама то я съм, ама виж какво правя. Бе, ти искам да върх назад. Hey, what the fucking? А това са какво е? I don't know. Look. Опа. Oh my god. Oh my god. На къде отиваш? Shooting, shooting, shooting. Какво шутим, човек, на 0 плюсъм? Айде, брат, гол.
Но мъжки... Пускам пак, няма аз много добре, почнах да игра с октембра, виж, 297 точки. Ебате си, я го направих.